Заеб. О. Эй, Линда. О. О, чакай малко. Не може така. Снимаш ли, бе, бастун? Пак се това не спираш козел. Тъй като се греят долу, лаги. Какъв паспорт е, зае? Пък като се разклещи, трябва да турят нова снимка. Не. Добре, сега откъде ги знаеш тия работи? Как така се стаи? Аз ги чувал за първи път. Гледай, зае, гора. Филмата за лев. Ма това сега от кой филм беше? Добре, лошо смия. Ооо! Правиш клипчета време, бре? А. Оу! Сега да вдишаме. Стенджел бич! Бич, ще го подмири. Плаща да е километър и 200. Какво? Да, плаща, че е покриват там, къде е реката, че е покриват отгоре там, че е плащ, тръгне площ. Стига бе. Да, бе, такъв проект е. А Кръсто намеря ли го? Кой кръст? От богоявление. Добре, знаеш, она река момче, страшна беше. И фърля пъпа Кръста, мон дръвен. И Кръста си еба майката на Бога. И никой не може да го излага. Ооо! Няма го река. Гати. Тия кръстове направо. И ще знак кръста, бамо. О, какво става тук? Знаеш кой министр знаеш? Една от нашите жени. Не знам. Не, Елица. Не знам. А, Богдотка. Що бе, мен Милена ми липсва. Беше на цифрени. Мен Милена ми липсва. Милена ли? Па да, на вас не знам кой. Не, най-по-не ще се ще вземе. Да, иначе за нея, знаеш кой беше? Значи е нещо на лимова работа, но... Това нещо на Елица. Страшно готин пич. Юри, На Елица? на Елица? От Ялко. Да. Аха. Нали ходиш с Милена? Да. Тя ме много кефиш това момче. Викаш, можеш да го папнеш, а? Дали он тебе или ти не го? Абе не е такъв смисъл, говорим сериозно. Гледай гнездо. Я? Види момче, Кьосево. Я, верно. Кьосево, Ма къде е? там, ама не се вижда тук вземе. Ще го видиш отгоре после. Дали? Че го видиш от птичи поглед. Вече го видиш. Те само видим къде беше. Много малко ще вземе.